Здравейте всички! Добре дошли на канала ми. Това е канала на Зорница Малева, семейен психолог, констелатор и лайф коуч. И днешната тема е много важна. Как да върнеш своето място във връзката, да спрат скандалите и ти да се чувстваш добре. Как да станеш щастлива отново. Искам да те върна в началото на твоята връзка. Когато вие се запознахте, какво правеше ти? Правиш ли всичко за своя мъж или ти си беше приоритет? Даваш ли му съвети как да се облича, какво да яде, кога да си легне или го третираш като възрастен? И искам да погледнем тук нещо много важно. Това тук, което виждаш, е твоя мъж, ти и вашата връзка. Разделила съм ги на 3 части. Вашата връзка, това си ти и твоя мъж, вашите отношения. Ти са нещата, които ти си отговорна за себе си. Ти си отговорна за твоето здраве, за твоите финанси, за твоето тяло, за твоето психично състояние, за твоите родители, за отношенията с твоите родители, за това как се чувстваш, как изразяваш емоциите си, как искаш. Ти не си отговорна за твоя мъж, какво ще яде той, какво ще облече той, за отношенията с неговите родители. Не си отговорна каква храна ще яде, какво ще пие, защото ти не си му майка. Тоест първата точка в това да върнеш интимността във вашите отношения и да върнеш хармонията, да върнеш страстта, е да започнеш да се грижиш за себе си. И ще помоля да се върнеш в тези красиви, светли моменти, когато ти се грижиш за себе си, когато беше щастлива в твоите отношения. Как изглеждаха те? Може би излизаше на кафе с приятелка. Или отиваше да видиш майка си или родителите си. Или ходеше на йога, ходеше на кино, приготвяше си някаква храна. Седеше да гледаш нещо, което на тебе ти харесва. Ходеше да тичаш. Какво правеше? За да той мъж да те харесва толкова много, да ти предложи брак, да живеете заедно и да иска да е с тебе. Кои бяха тези неща, които те правиха тебе щастлива? Какви бяха твоите хобита? Какво ядеше ти? Колко спеше? Замисли се върху тези неща. Ние няма как да сме щастливи в нашите отношения, ако не сме се наспали, не сме се наяли, не сме прекарали достатъчно време с нашите приятели. Представи си как би се чувствала, ако ти правиш, примерно, 2 неща днес за себе си, от това, което правеше преди. Как би се чувствала? Да се грижиш за себе си. Примерно, отидеш на маникюр и да отидеш и да пиеш някъде чаша чай. Или пък да излезеш навън и да се разходиш. Как би се чувствала? Хайде да направим експеримент. В следващата седмица ще помоля да направиш списък от неща, които наистина искаш да правиш за себе си, но поради някаква причина не ги правиш. Може би защото ще те помислят за мързелива, или за използвачка, или за това, че свекърът ти смята, че жените, които правят неща за себе си, са мързеливи, не стават. Или майка ти е казвала, че жените, които правят неща за себе си, са използвачки. Или така си чула от твои приятелки, че трябва да правиш всичко, да бъдеш идеалната съпруга. Направим експеримент. Примерно, понеделник излизаш, оставаш му децата, или ако нямате деца, излизаш и просто отиваш на йога или на една дълга разходка, да видим как ти ще се чувстваш. И как ще се чувства мъжът ти. Или пък отиваш и пиеш чаша чай някъде. Нали, чай струва 2 лева. Или пък да отидеш и да хапнеш някъде сама, без него. Да видим как ще се чувстваш. Или пък, примерно, с приятелки да се видиш, да побъбриш, да се посмееш, да изгледате филм. Да видим как ще се чувстваш. Да върнеш нещата, които бяха важни за тебе, когато вие излизахте и които ти спря да правиш. Една клиентка ми каза, че е бродирала и спряла да прави това, защото мъжа й не го харесва. Ще ти дам пример от себе си. Когато наистина моята връзка беше в абсолютното дъно и аз бях изключително ядосана на мъжа си, че той не прави достатъчно, че не ми дава достатъчно време, че не ме гушка достатъчно,
той започна да се прибира много късно от работа. Защото аз не правих неща за себе си. Не се правих щастлива аз самата и очаквах той да ме направи щастлив. Бях спряла да приготвям храна, която на мен ми хареса. Примерно аз много обичам крем карамел. И спрях да го приготвям, защото моята свекърва не обича крем карамел. И за да бъде идеалната съпруга, мъжа ми също не ядем крем карамел, спрях да приготвям това нещо за мене, което винаги съм обичала, от дете го обожавам. И връщайки в живота си, връщайки това, че аз примерно имам нужда от 8 часа сън, пък той се наспива с 5, аз започнах да бъда щастлива и доволна, виждайки хубавите неща, които той прави за мене. И аз също, като вас, имам тази красива книжка, където ще ви дам едно домашно. Разделяте страницата на 3 части. Първата част е неща, които не съм направила за себе си. Поне 3 неща. Втората част е благодарност. За какво съм благодарна в моя живот? За какво си благодарна в твоя живот? За това, че днес си се събудила, че виждаш, че имаш ръце, крака, защото много хора нямат тези неща. Много хора не могат да виждат, много хора не могат да говорят, много хора не могат да си движат ръцете. Пишеш поне 10 благодарности за какво си благодарна. Примерно, че имаш тая къща, че имаш мъжа ти, че имаш деца, че имаш работа. Това го правиш абсолютно всеки ден. Защо? Защото в края на седмицата, като прочетеш всичките тия благодарности, колкото и трудна да е била седмицата ти, виждаш колко много имаш в твоя живот. И ти самата започваш да се чувстваш по много по-различен начин. Спрямо мъжа ти, спрямо себе си. И третата благодарност е благодарност към себе си. За какво си благодарна на себе си? За какво си благодарна на себе си? Извинявам се. Третата благодарност е за какво си благодарна на мъжа ти. За какво си му благодарна днес? Примерно, че ти е отворил вратата, защото е джентълмен. За това, че е направил чаша кафе за тебе. За това, че е направил закуска, примерно препекал ти филийка. За това, че е извадил нещата от мялната или измил чиниите. За това, че е сложил децата да спят. Или за това, че е платил сметките. За какво си благодарна? В края на деня ги пишеш тия неща и след това му ги казваш. Започваш да му даваш тази обратна връзка за какво си благодарна. Благодаря, че плати сметките. Благодаря, че ми направи чаша чай. Благодаря, че ми отваряш вратата. И да видиш как ще започне да се променя твоята връзка като с магическа пръчка. Просто ще стане наистина връзката, както е била в началото, връзката на мечтите. Опитай тези съвети. Значи, разграфяваш на 3 страничката в дневника ти. Моля те, купи си дневник, в който да пишеш. Някаква тетрадка. Разгръсяваш. Първата стъпка е на 3. Какво си направила за себе си този ден? Какви неща направи за себе си? Примерно, тичах в парка, ходих на йога, направих си маска на лицето, направих си крем карамел, пих вода, поспах си малко. Неща, които са те заредили, доставили са ти удоволствие. Да, запълнили са твоя резервуар, така че ти не трябва да гледаш на мъжа ти страната на улицата и да искаш той да прави неща за тебе, ти ги правиш за себе си. По този начин ти се изпълваш. И не си това мранкал, от което той се чуди как да избяга. Той не бяга от тебе като жена, а бяга от твоите негативни емоции. Ще те помоля да направиш тези неща и да ми пишеш в коментар как се променят нещата за теб. Благодаря ти!